Як ми знали, за смара пошова костав. Добре. Добре ли? Добре. Защото Розара е вчера ми се обади, ми ме зле, моля ви се, молете. И вчера беше много стомашна. Слава да бъде димито ти, Господи Исусе Христе. Събрали сме в Твоето свято име. Радваме се на Твоето възкресение. Радваме се, Господи, и вярваме, че всички ние ще възкръснем и се надяваме един ден да бъдем с Тебе, при Твоите свети и при Твоите ангели и да гледаме славата Ти, която Ти е била дадена преди сътворение на света и която сега отново я имаш. Помилвай ни, благослови ни, зарадвай ни, прости ни и цари ни. Господи, имаме още толкова много болни и страдащи хора около нас, мили се на тях. Да, Господи. Благослови до момента ни. Благодарим Ти за всичките тия хора, които Ти и цари. Алилуя. От коронавирус и от други болести. Сега Те молим да ги опазиш живи и здрави. Молим Те за тежко болните, за Виолета, която е болна от рак на панкреаса, да се изтуби това образование, да изчезне от панкреаса. Това, което за човеци и за медицината е невъзможно. Ние знаем, че за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. Да, Господи. Също Те молим за Темирушка, на брат Панчо, съпругата Панталей. Стопи, ако има останали ракови клетки в главата и след операцията, и дай съвършено здраве и съвършено изцеление. Молим Те за насилваните от дявола. Молим Те за Кристина, освободи от насилието на бесовете, да не стане мири в дома на сестра Розалия. Помилвай и сестра Розалия. Молим Те за сестра Мара Пашова. Господи, укрепи здравето и силите. Добре, но е много немощна. Също Те молим и за моята сестра, и тя е добре, благодарим Те, но и тя е немощна. Молим Те, Господи, за всички Твои люди, благослови ни сега, тук събраните на това място. Алилуя. Сестра Ева, сестра Теменушка, брат Владимир, сестра Цецка. Благодаря Ти, Господи. Сестра Райни и нейния дом. Амин. Брат Панчо. Амин. Брат Иван. Благодарим Ти. Сестра Йоана и нейния проблем. Господи, да се разреши този проблем, да си започне работата и служението. Сестра Верка, Първолетка, Димитър, Симеон, целият дом и род. А Владимир, Кирил, майка му и брат му, сестра Цецка. Милост, Господи. Молим Те за Антуанет, Господи, укрепи здравето и силите му, Васил, Иво, Светелина, внучетата й. Да, Господи. Молим Те за сестра Полина, за Димитър, за Пенка. Амин. Молим Те, Господи, за целия дом и род и за нейните братовчеди. Алилуя. За Славчо, за Ясен и неговия дом и род. Господи, помилвай ги. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Молим Те да ни ръководиш, да ни пасиш, да ни помагаш. Да, Господи. Нека Твоята сила да бъде с нас и да ни ръководи. Нека Твоят Дух да ни оживява. Амин. И да ни води в пътя на истината. Благодарим Ти, молим Ти за тия двама бизнесмени, които отделиха средства и дадаха на братата и сестрите да се почерпат за Възкресение Христово. Амин. Ние Те молим да опазиш тех, децата им, родините им, родовете им. Да благослови ги, Господи, и благослови и труда и работата им. Амин. Молим Те за брат Георги на Теверушка, съвършено и царе на крака и ръката му. Благодарим Ти, той се разхожда вече по градинките, добре и ръката му. Но лекарите са му казали, че до 1-2 месеца няма да може да кара колата си и по-натам. Дай Боже, съвършено да бъде освободен и очистен. Алилуя. И напълно да бъде и царен. Амин.
Молиме Те за всички наши брати и сестри, пръстът и по лицето на целия свят наши сънародници. Пази ги, Господи, пази ги и помагай им. Да, Господи. Молиме Те и за тия нещастни хора, които в Мексико са пострадали, загинали, техните родини помилвай и утеши, ранените помилвай да се възстановят. По целия свят стават бедствия, едно след друго. Ние ти благодарим и че обикновено информацията е, че българи не са пострадали. Да, Господи. И затова вярваме, че ти ни пазиш и ни помагаш. Амин. Бъди сега с нас на това наше скромно събрание. Да, Господи. Бъди с нас, ръководи ни и помагай ни. Амин. Амин. Да, Господи. За Христина. Значи наобиколили се много кучета, ама не я дразна, не скача от нея, не лаят, но се я обиколили, така и тя ги гледа. Еми, духове са, това са духове. Добре, песните да поизпее някоя песен. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен, ще води нас живот блажен. Него ръце злодейски повиснаха на кръст, страдания и мъки там претърпят за нас. Борбата с на гроба подранил.
Thank you.
Какво ви бе казал, когато беше още в Галилея?
говорейки, че син човечески трябва да бъде предаден в ръцете на човеци грешници и да бъде разпнат и на третия ден да възкръсне. И спомниха си думите му. И като се върнаха от гроба, обадиха всичко това на 11-те и на всички други. Те бяха Магдалина Мария и Йоанна и Мария, майка на Якова и другите с тях, които обадиха на апостолите за това. И техните думи им се показаха празни и не им повярваха. Но Петър стана затечеса към гроба и като се наведе видя вътре само повивките и се върна, чудейки се сам в себе си за станалото. В същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емал, което беше на 60 стади далеч от Ярусен. И разговаряха се помежду си за всичко онова, що се е без случило. И както се разговаряха и разсъждаваха помежду си, сам Исус се приближи и вървеше с тях. Но очите им се примрежиха, за да не го познаят. А той им рече: какви са тия думи, които вървешком разменяте помежду си и защо сте тъжни? Единият от тях на име Клеопа му отговори и рече: ти ли си само странник в Йерусалим и не си узнал това, което е в него станало през тия дни? И попита ги кое? Те му отговориха: което стана с Исуса Назореца, който беше пророк, силен на дело и слово пред Бога и целия народ. Как нашите първосвещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпнаха. А ние се надявахме, че той е он, който щеше да избави Израиля. Но при всичко това, днес е вече трети ден, от как стана това. Бе някои жени от нашите ни слисаха, те ходили рано на гроба и не намерили тялото му и като дойдоха, разправиха, че им се явили и ангели, които казали, че той е жив. И някои от нашите отидоха на гроба и намериха тъй, както и жените казаха, ала никой не видели. Него не видели. Ала него не видели. Тогава той ми рече: о, несмислени и мутни по сърце, да вярвате на всичко, що са казали пророците. Нали ти трябваше да пострада Христос и да влезе в славата си? И като начена от Мойсея и от всички пророци, обясняваше им казаното за него в цялото писание. И те се приближиха до селото, в което отиваха, а той показваше вид, че иска да върви по-нататък. Но те го задържаха, като казваха: остани с нас, понеже е привечер и денят се превали. И той влезе, за да остане с тях. И когато той седеше с тях на трапезата, взе хляба, благослови, преломи и им подаваше. Тогава им се отвориха очите и те го познаха, ала той стана невидим за тях. И те си казвате един други: но не гореше ли в нас сърцето ни, когато той ни говореше по пътя и когато ни обясняваше писанието? И в същия ден станаха, върнаха се в Йерусалим и намериха събрани 11-те и уния, които бяха с тях. Да казват, че Господ наистина възкръснал и се явил на Симона. И те разказаха за случилото се по пътя и как го познаха, когато преломяваше хляба. Когато те приказваха за това, сам Исус застана сред тях и им каза: мир вам! Те смутени и сплашени помислиха, че виждат дух. Но той им рече: защо се смущавате и защо такива мисли влизат в сърцата ви? Вижте ръцете ми и нозете ми, аз съм същият. Попитайте ми и вижте, понеже духът няма плът и кости. Както виждате, мене, че имам. И като рече това, показа им ръцете и нозете. И понеже те от радост още не вярваха и се чудеха, той им рече: имате ли тук нещо за ядене?
Те му дадоха кюче, печена риба и вощен мед. И като взе, яде пред тях и рече им, ето това е за което ви бях говорил, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко писано за мен в закона Моисеев и у пророците и псалмите. Тогава им отвори ума, за да разбират писанието и им рече, тъй е писано и тъй трябваше Христос да пострада и да възкръсне от мъртвите на третия ден и да бъде проповядвано в Неговото име покаяние и прощение на греховете от всички народи, начевайки от Йерусалим. А вие сте свидетели за това. И аз ще изпратя обещанието на Отца ми върху вас, а вие стоите в град Йерусалим, докле се облечете в сила отгоре и ги изведе вън от до Витания и като дигна ръцете си благослови ги. И както ги благославяше, отдели се от тях и се възнесе на небесата. Те му се поклониха и се върнаха в Йерусалим с голяма радост и бяха винаги в храма, като славяха и благославяха Бога. Амин. Амин. Амин, да си поговорим за Възкресение Христово. Нали? Да. Нема да проповядвам. Какво да проповядвам? Вярваме, че Исус е възкръснал. Да. Амин. Той е давал много свидетелства, явявал се на много хора и днес се явява на много човеци по целия свят. И ние знаем и вярваме, че Той е жив. Амин. Може и да не го виждаме, но понекога го усещаме. А друг път не го усещаме, но и живяваме Неговата сила и Неговото изцеление. Амин. И затова тичаме при Него, при всички случаи, когато имаме някакъв проблем. За съжаление, не винаги го правиме. Ако се разболееме, първо тичаме към аптеката, после към бърза помощ, ето и бърза помощ тук. А трябва първо при Него да отиде. И после другите неща се подрежат. Първо при Него. Той е навсякъде. На Разпети петък бех в Враждеби, там в Православната църква. И после сестра Бой ме попита, имаше ли помазание. Но когато отидах, много ме болеше кръста. Като свърши службата, като излезах на двора, вече не ме болеше. Имаше ли, немаше ли, не знам, но в кръста вече не ме болеше. Така че Господ е на всеко място. При всички хора, където се събират, ето тук ни канат на болезни глави. И там е бил и е Господ. Там имах едно видение, че аз се намирах вътре в салона и над амбона една светлина като слънце. Много силно светеше и леко се очертаваше образа на Исус и над главата му златна корона. И там е. И тук е. И в Александър Невски е. Защото съжалявам за господин професора, но той казва, Бог не живее в тия храмове, красиви изобразения, но не е така. И там в тия храмове е. Аз там от сестрави съм запомнил като деца. От нея съм чул. Защо Александър Невски е най-хубавата сграда в София? Защото казва, това е къщата на Господ. Църквата е къщата на Господ. И тази къща на Господ трябва да бъде най-хубавата. Ама не, той се родил в опор, той се родил, ама ние сега трябва, нали, такъв ли е бил и храма в Йерусалим. Да, ако правим нещо... Той се родил в опор, да ви покаже, че се е смирил, нали, до човек, за да може да ни изкупи, да ни цени. И затова казвам, той е
и в нас. Защото нашите тела са станали дух на Христовия дух. Ами. И са храм на Христовия дух. И апостол Павел казва да се всели Христос в вас. Как? Мир. Чрез Господната трапеза. Ами. Чрез хляба. Чрез виното. Изнощи говориха за причастие в Евхаристията, ама говориха, че хляба е безквасен. Аз много внимателно ги чух, слушах там. Къде? Еми по телевизията, по тая Пловдив. Пловдив, да. Хляба е безквасен. И то се нашата безквасна паска. Така. Аз само слушах да чувах какво ще казвам. Сега, възможно е през вековете, нали, да има решение на Вселенски събор, нали, да бъде квасен хляб. Но не е възможно Исус да е да е квасен. Тогава. Това не е възможно. Тогава не е. Той изпълнява закона. Той не може да наруши закона. И така благодариме на Бога. Това, което ще кажа, благодаря на Бога. Амин. Цяла Бога. Абсолютно благодарност. Християнска, пловдивска, българска, каква беше на Ямболската телевизия. Нова телевизия. Цяла вечер, слава на Бога, това. По време на комунизма не е една дума, не смейка да кажа Христос възкресе. Нали, Господ да ги помилва и те са човеци и комунистите, Господ да ги привлече, да ги помилва, да ги спаси, да ги изцели. Казвал съм това пример за брат Иван. Беше партиен секретар на квартал Надежда. Той ме е водил от техно майка. Партиен секретар. И точно Възкресение Христово е мислил как да накара отрадниците, когато свещениците викат Христос възкресен, той да им нареди да викат къде е. И както си е мислил къде е, изведнъж се осветява стаята му и Исус застава пред него. И той почва да крещи и да вика Исус, и то от дявол, нещо дяволски. Исус! И жена му търче от кухня. Какво бе, какъв Исус бе? Тука в хола бе, Исус Христос в хола. Абе, какви глупости говориш? Нема глупости бе, ето Исус стана пред мен. И този човек отива там и им казва, не ми е добре, край, и до там с партията и става християнин. Обръщат се и става християнин. Когото си иска Господ го плаща, така и го прави християнин. Набързо. Набързо. Ето бе. Процес. Ето бе, ама, когато аз също бех в Александър Невски в уния години, две редици, там пускаха такива дипломати, важни хора от ЦК партията и там са вътре. Наредили са два реда отрадник и свещеник се подлезе там, а Бога отгори. Христос възкресите! Къде? Ей, Господи, защо не блесна там пред тех да те видят? Ама нема да блесна. Той е било пълно с нечестивци. Какво? С нечестивци е бил пълен. Пълно е с нечестивци и храма и за това какво да прави там? Какво да прави? Но се е явявал. Вярвам, че се е явил на Бабулин пред партийния дом там, когато е пазил. Исус е застал. Той ми е разказвал, нали? Един лъч вижда от небето, светлина и тук застава пред него. И Иване вътре се събра и водил война против мене. Ти ще влезеш сега и ще им кажеш, че си ме видял. Да разберат, че не могат да ме победят. Не могат. И той ми минава там. Два часа къде той е. Тежуре влиза вътре, а вътре момента е дошъл от Благоевград в Петрич, нали някакъв инструктор, раздали ми по една тетрадка и ги учи те да пишат. Дали на Иван дали една тетрадка, една химикалка и той пошал да си рисува самолет. Запомнят се
Топи се за Царството Божие, за небето се говори. Това е нагоре, брати. И минава това капитан, вика, взимам от тази. Другари, ние се бориме с буржуазните остатъци, в съзнанието на българския народ, а другаря Папулев си рисува самоед. Ето, вижте го. Излез, Папулев. Кажи, вижте, когато се нареждат нещата, Господ ги нарежда, за да може да каже. И му дава думата. Защо? Защото това, дето го правите, нема да стане. Христос не може да го унищожите. Той е жив. Как ще е жив? Еми, аз го видях. А ти си луд, бе. Не съм луд. Не съм луд. А аз ще те вкарам тебе в затвора. Обаче Господ му е казал. Кажи му на капитана, че той иска да те вкарам в затвора за нищо. Ама аз ще го вкарам в затвора за нещо. И ми най-известно време. И вика капитана го вкараха в затвора. Нещо не е хватало верата. Да. Същото се случи и с мен. Да, ето. Майор Румен Николов казва, 7 години затвор съм ти приготвил. 3 години дейност против държава. 2 години не имаш право да изцеляваш Бог. Аз не ги изцелявам. Кой ги изцелява? Бог ги изцелява. Аз не съм изцелял човек от хрема. Аз не мога себе си да изцеля човек от хрема. И какво беше? А, и проповядване на религиозно мраза. Каква е религиозно мраза? Говорил си против Ванга. Към аз съм против, аз говоря на хората да не я слушат. Защото това е дяволска работа, сатанинска дейност. Минаха няколко години, на 2 страници имаше един вестник Стандарт, на над 2 страници. Майор Румен Николов от Държавна сигурност е осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. Това, което ме заплаши, това е, защо е така? А защото Исус е жив, а него са го вкарали за имане на нещо. А той мене, викам, каква чуждо разузнава? Викам, ти си англо-американски шпион. Аз не познавам нито един американец, нито един англичанин към шпион. О, ще те запознаваме с някой англичанин. Но, само да така стана, че той отиде в затвора. Не му се радвам, не се радвам, че е затвора. Но и доста са го обработили. Тия, на които една коиса в Танова и Дупница подозират някои, че това са братята Галеви. И той се обадил по телефона. Искате ли да ви дам машетата? Там ще сте били агенти на Държавна сигурност. Искам. Ма трябва да дадете 100 000 лева. Ела да си ги вземеш, викам, Дупница. И то отива Дупница и те като заловат бой, бой, бой. И в Пирогов и там са отрезали талак. Толкова е белоритен бит. И са го предали на новата държава сигурност. Ето, записали там пари, всичко където иска парите. 5 години затвор. Така че Господ не се шегува. Жив е! Жив е! Ако не беше жив, то сега за мене бе тук и да не говоря. Колко номера са ми прави? Какви номера не ми правите там да падна от това? А не само от това. Да ми запуснаха толкова пети енергоблок в работа на едно табло там. От това табло за храма пети енергоблок и ключа на генератора е в мене, един ключ и един ключ има в австрийца, който той генератор беше австрийски, аз съм вътре и он е ключа в него. И както работех, усетих, нали, това никога не ми се е случило в живота, някой друг биде усетих. Просто, нали, които знаете от техника, за да вземеш една гайка и да я навиеш тук на резбара, беше 16 мм пол, метри, такива месикови, трябва да я нагласиш. А е така правата, и так, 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 а векът, маме,
Да може бързо. Тегам другите кабели, слагам един пред, пред такъв пластмасов капак, отгоре ми е железен и таван слагам слея, буф! Токът дойде. 1000 волта напрежение. И изтърчах отгоре, отидах горе аз при генератора. Вътре той е в, в една стая. От там, където е главният бутон, до прозореца на вратата, до прозореца на вратата има едно текстолитово, е толкова голямо парче, толкова дебело. Изолатор. Изолатор, че ако нещо стане авария долу в това, някой отгоре ме е толкова голям червен бутон. Удар с бетона и тока прекъсва. Да. Обаче, заключили генератора, а това парче текстолитовото е извадено и голямо. Ако иска някой да спре тока, да не може да го спре. Обаче Господ ме опази. И други, други примери, къде са ми правили номера. Защо? Защото Господ е. Господ е жив. И това, което съм го казал много пъти, нали, тая ръка, която се появи на, на дъгата пред тронната зала, тронната зала има една дъга и аз съм пред дъгата, тя огражда тронната зала и се появи една ръка и пише на дъгата. Понеже си аз чета, понеже си приял приятелството на моя един роден и възлюбен син, който е твоя Господ и Спасител, обикнах те и ще ти помагам. Твой небесен Отец. Обещание на Твореца на Вселената, че ще ми помага. До кога ще ми помага, не знам. Сега той каза. Обаче нещо ми е сърди сега и иска нещо ми каза. Трябва 90 неща трябва да направя. 90 трябва 90 неща да направиш. И аз сега чакам да видя кои са тия 90 неща. И още нещо. Може би църквата ще мине в нелегално. Защото бехме на брега на морето и много хора, много имаше мъже, но те в целите вчера. А аз бех облечен не към гащеризон, гащеризон, който отвътка беше такъв отвътре, как ти казваш, като тия ватенки. Лапките, ватенките, а отвънка беше с пясък и различни диаманти, имаше по пясъка светката, така по краката ми, по дрехите ми. И дойде един мъж и каза, търся командир на подводница. Търся командир на подводница. И всичко мълчи. И аз така полегнах на брега и така се подпрех. Така казах, нека си се подпрех. И той каза, търся командир на подводница. И като ме пана за крака, пърли ме в морето и вика, качвай се на подводница. Каква е тази подводница? И кораб е църквата, ама той е някакъв подводен, подводен кораб. Това е тайна, тайна църква, аз така си го трогам. Качвай се на подводите. Ето сега може да стане нещо, тия тук събират се, ще има това царува, какво казва. Нали? Не съм го измислил. Тая нощ царува, това спасва. Една много хубава. Дойде работи на Ивана, от една арка такава застана и вика, помогнете ми, помогнете ми, помогнете ми. И още 4 коли, 1, 2, 3, 4. И аз отивам там с моя пус, застанах там, посрещаха ме, някои бяха от робите и казват, трябва да излезеш тук, да се боксираш. Как се боксираме? Аз съм на 87 години сега се боксирам. Това бокса е за младежи, за 20 годишни. Не, трябва да излезеш да се боксираш.
И аз си мислял за... Еми, що път трябва да излезна? Добавен бак. И ги питат, добре бе, ама къде е ринга тук? Не виждам ринг. И те, 4-5 души, двама или трима бяха от Рома. И какво означава това боксиране? Тие, е сега и днес къде Цеска ми носи покалата, да отидеме на Бури на Ливада. И като отидеме, какво ще стане там? Да отидеме? Какво ще кажете? Не. Да се моля. По текста имаме две... Да, по текста има две. Допълнение да кажете, да питате, да разсъждаваме върху. Да. Едното е свързано с отместването на камък. Тук в случай, умишлено така, да не говорим светски неща, нали? Да, тия работа. В другите, тук в това Евангелие се казва, че намират камъка отместен, а мъжете стоят там. А в другите Евангелия се казва, че в момента, в който те пристигат, настава трус, ангел един или два отмества камъка и те тогава виждат. Тоест, там е сложен печата. Тук има един юридически момент, който така малко го пренебрегва. Защо? Сложен е печат да се констатира, че там човеци не са влизали. Това е важно. Те не смеят да пипнат камъка и печата. Той стои затворен. Исус Христос обаче не е вътре. Този момент е много важен, защото като при отворена врата и от този кръгъл камък е отвален там, вече всичко може да се говори. Нали, че е откраднат тялото, че е всичко. Но при положение, че е затворен и запечатан и се отваля в определения момент от ангелите, разкъсва се печата, има свидетели, охраната е там, стражарите станаха като мъртви. Нали? Това се казва в другото Евангелие. И всички тия виждат, че вътре е празно. Много е важно това да си го мислим и така някак си да го възприемем, че такава е последователността, защото Исус Христос не му трябва някой да му отвори камъка, за да излезе. Той отвътре, ако е обикновен човек, отвътре не може да излезе, защото камъка върви странично. Той не се отваря като врата. А е особен момент. На него не му трябва. Не му трябва да е отвален камъка, за да е излязвал навънка. Той вече е с прославеното тяло и минава откъдето си. И затова им се явява на затворени врати, нали, там в горницата им се явява, те са събрани, явява им се, тъй като за него прегради няма. Така, място, около което няма, обикновено не се говори, но поради някои разлики в Евангелията, може да се създаде впечатлението, че просто е било... Който търси разлики, сега един евангелист, това е видял, това е записал, аз мога да съм видял някои работи и да не съм ги записал. Да. И да не съм записал. Да. А друг може да е видял това нещо, па да не е записал друго нещо. Така че той е дето търси разлики и той ще си намери противоречия. Но няма противоречия. Исус е възкръснал. Престарали са се. Ако лишниците и фарисеите не беха поискали да бъде запечатен, не беха поискали стража, тогава номера им, че учениците са го откраднали, щеше да мине. Нали? През нощта те са дошли, вземали са го и са го нещо. Но римска стража, римски печат под заплаха за смъртно наказание, да. Кой ще махне печат? Да. Нали? Не е от хора. Че... Това дело не е от хора извършено. Така че Господ така е подарил нещата, че... Но въпреки това, който не иска да повярва, пак не върва. Нали? Те видеха възкресението на Лазар. И после решиха да го убият. За Лазар трябваше да бега в... Да няма... Да не остават следи, да не остават свидетели.
Да, да не имат свидетели. Също като мафията. Да не имат свидетели. Няма свидетели. Ма така ли? То нали до ден днешен вярват в Израел, че... То не е вяра, това, ама така, те са упорити, да, да. Инструктирани. И до ден днешен си говорят евреите, учениците, когато войниците си бяха, дойдоха и откраднаха тяло. И кой разбра, когато те са спяли и няма свидетел, кой го разбра? Кой е видял пък, що да. Са спали? Да. Как видяха, че ги откраднаха? Ама така е. Който не иска да повярва. Ние обаче вярваме, че Исус е жив. Амин. Исус е жив, има много. И потвърждава не само с видение откровение, но и самите дела. Ние които виждаме около нас колко хора бяха изцелени, тумори в главата, раци, от най-различни болести, парализирани. Едно Сашка, прогледна, слепо момиче, Иво, не можеше да говори, той проговори, как стана така и всичко стана в името на Исус. И специално пък за Иво, ние сме се молили много за него. Обаче, вижте кога проговори, когато аз след знак от Авона, той дойде, стоеше пред Авона и ме гледаше така се и очички и аз го снагам така. Той ме гледа и аз питам. Иво, обичаш ли Исус? И той, да! И проговори. И след 15 години, 10-15 години се обадих само, ако викам, Иво жив ли е? Жив е в чужбина студент. Ами? Студент. Е, тия свидетелства, какво говори? Ама те от силното желание да проговорят за глупости. От екстаз сигурно. А няма пречка, не мога да проговори. Някой говореше нощи по BTV нещо за църквите, до някъде да всички църкви в Родопите били върху основите на тракийски капища. И там имало енергии. И като чух тия енергии, преключих. Викам тия енергии и са за окултистите. Има енергия, има Господ, има Божий Дух, енергия. Още едно нещо има, което така двамата заемаус, нали, Клеопа и другара му, като че ли е илюстрация за нас, за нас хората, дето гледаме Господ, общуваме с Него и не се усещаме, че е Той. И в следващия момент, когато вече малко е станало късно и той вече не е сред нас или по някакъв начин се скрива и ние тогава се сещаме, това беше Божие дело, той беше тук, той ни направи това, той ни помогна. Малко ние за подсещане така да внимаваме, да не губим точния момент. Петре, причастие ще взимаме ли в тази църква? Причастие ще взимаме ли в тази църква? Тук. Тук ли? Или там, на тук. Като дойде момент? Като дойде момент, а там. Добре. А тук се взима на... Тук е неделя. Има. Неделя. Ма може, то нищо не ни пречи, ама... Тук е вторник. Но... Там е повече хора. Там е събота, да. Малко хора идват. То ние имахме в събота, имахме. Първият ден от новия месец имаше причастие. Аз взем при Людмила. На първи. Че не е по-близо бе. Иди. Не. Кой където? Значи да дам едно свидетелство във Франция. Добре ли си, Славя? Много болен. Във Франция бех много зле по едно време. Една сутрин се препратих, настинала, викам на жената с температура, съм очите ми си натегнали тук едва виден на църква. А аз работех тогава през нощта и си връщам неделя сутринта. Тя вика да отиде на църква.
Не мога да карам колата. Тя ми се подкрепя на тези пресечки. Да отидем. Болните имат уж от лекар, ще има причастие. Ела! Викам, айде да видим какво ще стане. Е така, просто така оказах. Викам, слезам. И лека по лека закарах колата от там. И взех причастие. Ма съм се настроил този път, така че нещо трябва да стане. Настроил съм си и очаквам. Викам, Господи, сега ми изсили вътрешно се мола, викам, Боже, затова съм дошъл, ето имам нужда да ми изсилиш, да се работиш на мен. Обаче, взеха час и нищо. Седа си на стола, аз се ища. Слушам пастора какво говори, но тогава още в началото много не разбира френски. Ма пак някъде олава по нещо и се замисли така върху словото. И по едно време, без да го очаквам вече, аз се спрех, аз минах на друга вълна да слушам пастора. Без да го очаквам, сякаш, ще го обясня като чувство, сякаш някой ми свали от главата една каска метална и я хвърли. Очите ми се отвориха, температурата ми изчезна, носа ми се отвориха, всичко, отведнъж всичко изчезна за миг, за миг. Викам, какво е това нещо, това беше чудо. И съм го свидетелствал в църквата, че причастието е нещо много важно и може човек да получи по време на причастие, да получи изцеление, прошка изцеление. Това съм, да, това съм спомнил. Да, по време на причастие. Добре, да се молим за болните, брати и сестри, да подкрепиме с молитва пред Бога учителя Тончо за следното. На 6, 5 четвъртък в един и същи час има два неотложни ангажимента. Единият в църквата, другият в училището. Той не може да вземе решение. Няма мир. Но да подреди нещата. Дали да отиде в църквата да участва в хвалението, или да отиде в училище. Знаеш ли какво виждам? Една лодка, той седи в лодката и е хванал две гребла, обаче още не е почнал да гребе. Да. Това виждам за Тончо. Значи, виждам лодка в водоем, той седи в лодката, хванал е две гребла, но не е почнал още да гребе. Не е за решение. Благодарим и на Бога за изцелението на Антоанет, на Васил, на Цветанка и на Цветелина. Амин. На Милчо, на Алис и Пол, на Галя, майка, на дъщеря и мъжа, на Илия и Йоланта, ще се молим за всички те и за защита, на сестра Петка от Добрич, на сестра Мария, майката на Мариан в Белгия, на Момчил и Людмила, на Стойна, на Тина. Всички те са били болни от COVID и сега са добре и царени са, но да се молим Господ да ги защити. Продължаваме да се молим и за Никола, 12 годишен от церебрална пареза, да се молим и за брат Пепи от мултипла склероза. Чакъров, да. Да. И има после едно Петър съобщение. Чакъров, да. От майка му едно и за майка му. Да. Да се молим и за тях. И да се молим и за родините на детето Никола. Мадлена, Никола, Красимира и сестра Калинка след и след преминаването на COVID, нали, за също така за Славяна дъщеря и за майка и Славка. Не знам брат Янко, трябваше да му се обада, брат Янко, брата на сестра Ценка, болено. Корона? COVID, не знам до къде е стигнал. Ще се молиме за него, Господ да го изцери. И тук по-отделно ще се молиме за тия, които са. За сестрата Мирушка, за брат Панталей, за Христо. Леко, леко.
Господи, благодарим и Ти за днешния ден, празничен ден. Ние вярваме, че Ти си жив, възкръснал си в прославено тяло. Да, Господи. Тяло, което не може да бъде затворено, което не може да бъде хванато, защото когато искаш ставаш невидим, когато искаш се явяваш. Да, Господи. Защото си Бог, си могъщ, на когото се даде всяка власт на небето и земята. И затова ние те молим, прости ни, каквото сме съгрешили през цялата изминала година, до този момент, по време на постите, ако сме съгрешавали, ако сме се подали на изкушение, бъди милостив към нас. Мили се за нашите родини по плът. Да, Господи. Мили се за нашите приятели. Смили се за нашите сънародници, пръстани по лицето на целия свят. Алилуя! Господи, молим Ти сега, бъди милостив към Мара Пашова. Тя е изцелена, но е все е много немощна. Да, Господи. Укрепи здравето и силите. Амин. Молим Ти за сестра Вяра в Търговище, която много време вече е в кома. Възстанови я. Молим Ти за брат Васил, за майка му Мария и сестра му Янка от Правец. Укрепи здравето и силите им. Амин. Укрепи вярата им. Амин. Молим Ти, посети ги със сила отгоре за духовно, душевно и телесно изцеление. Молим Ти за Мариано от Велико Търново и цели раната му съвършено и вдигни го от леглото. Молим Ти за Мариан от Добрич. Господи, разруши делата на магиосниците и сили му дай да си изпълнява служението в църквата. Молим Ти за моя племенник Любослав. Господи, магиосници са мазали вратата му с някакви марсоти и ние те молим това момче да го опазиш и да го защитиш. Амин. Молим Те за Мирослав от Добрич, който също е на командно дишане. Да, Господи. Молим Те за Мирослав в Германия, Господи, и цели крака му. Амин. И цели рамата му. Придай му вяра. Амин. Стопи товарното образование. Амин. Молим Те за Виолета Стоянова. Дяволе, княже на болестите, душе на рака, в името на Отца, Сина и Светия Дух, заповядваме ви да напуснете тялото на Мирослав и тялото на Виолета. Вън от телата й. Амин. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Милост за Антония, Господи, мултиплена склероза. Много време тази жена лежи болна в Хюстен Дил. Благослови нейната майчица Виолета, дъщеря и Виолета и съпруга и Бойко. Милост за Александър и цари. Нормализирай кръвната захар и кръвното налягане. Молим за сестра Цветанка. И цари ставите костите и гръбнака й. Милост, Господи. Милост за Николай, Явор, Давид, Яков, Цветелина, Марин, Мартин, Йонка, Ели, Светозар, Валентина, Бойка. За задумяване промисли да си намерят подходящи другарки и другари. И да създадат здрави християнски семейства. Развърши сестра Мария от атаките на този демон, който измъчва и прожектира разни лъжливи видения в нейния дом. Да, Господи. Господи, молим Те за пълно и съвършено изцеление на сестра Нора. Нормализирай желязото, хемоглобина, премахни болките в тапалата,
Да, и пълен душевен и телесен мир, и целия душевно и телесно съвършено. Молим ти също за брат Минко и за сестра Маргарита, и те имат проблеми в краката и целиста палата им. Също за пълен душевен и телесен мир. Молим те за Северина Георги Калоян в Пазарджик. Благослови това семейство. Господи, помилвай ги, укрепи здравето им, силите им. Раководи ги, говори им на съм нощно видение. Да, Господи. Благослови стара Розалия и нейната дъщеря Кристина. Освободи от бесовете. Освободи Кристина от тия бесове, които измъчват тая душичка. Да, Господи. Молим те за Ваня, която има бронхопневмония. За Димитър и Красимир. Милост за Гергана. Болки в колената. Милост за Първолета и цери колената. И на Гергана, и на Първолета и цери ги, Господи. Милост за Димчо. И целият му дом, за майка му, благодарим и ти, че е добре. Не знам дали изписаха от Пирогов вече, но тя е много добре вече. Благодарим и ти за Неделин, че си откри причината за неговото заболяване и той също е добре. Амин. Молим и ти, Господи, за Йордан, който има проблеми с краката и с говора, за неговата съпруга и двете му дъщери, помилвай ги, благослови ги, утеши ги, мир и радост дай в душите им. Молим те за незрящите момичета Теодора и Мариана. Господи, отвори очите им и прослави се в живота им. Алилуя! Молим те за Димо. Има болки в кръста. И деменция. Молим те за Иванка, болна от епилепсия, от ахелой. Молим те за Роси и Канева, за Емилия, за Полина, щитовидните жлези и цери, щитовидните жлези на други сестри и братя. Милост Господи. Молим те за Етел и за Полина, благослови ги с чада. Молим те за Наско, Десислава и Михил. И цари Михаил, те са в Германия с нощи се, обади Наско и благодари за молитвите, добре са и царени са. Слава! Молим те за Виолета, майката на брат Иван, и цари е съвършено, по-добре, знаем вече е по-добре, но те молим за пълно и целени. Молим те за Емануил. От Добрич, шизофрения, развържи го, освободи го от тоя бяд. Молим те за съвършено и целение на сестра ми Ана. Благодарим ти, тя е добре сега, но за пълно и целение. Молим те за брат Стефан. Сина на сестра Калинко от Балчек, който се намира в Германия, високо кръвно сърцебиене, за укрепване във вярата му, много е притеснен от внезапното преминаване на неговата майчица, укрепи вярата му. Молим те сега за Панталей и цери краката му, Господи. И цери кръста му, Господи. Господи, молим те за брат Плавен и цери съвършено колената му, краката му. Молим те за сестра Ева и цери лицето и, Господи, има подобрение, но те молим за пълно и царени. Молим те за брат Юлиан, опази го, укрепи го вярата, за брат Димитър, укрепи го вярата, за сестра Райна, за синовете й, за мъжа й, укрепи ги,
Милост, Господи, за сестрата Мирушка и нейното семейство. Милост за сестра Йоана и Кирил и бизнеса на Йоана. Милост за брат Иван и неговото семейство. Благослови ги със здраве и сили, брат Тодор. Дъщеря му и целия му дом и род. Панчо, благослови Панчо и неговия дом и род. Благодаря ти, Господи. Господи, моля те и за сестра Ваня от Болина Ливада за това събрание, което там гласят нещо. Ако това е някакъв капан за мене, предупреди ме. Ти ме предупреждаваш, че искат да отида да се боксирам с тях. Аз не имам намерение нито да се боксирам, нито да се препирам, защото това не е Божията воля. Амин. Нито волята на Божията църква да се препираме. Да, Господи. Моля те, Господи, да помилваш и брат Христо, който го няма между нас. Молим те за всички уния, които наши брати и сестри, познати и непознати, които празнуват Твоето възкресение. Алилуя! Зарадвай ги, благослови ги, помилвай ги. Благодарим и ти, че ето и при тая катастрофа в Мексико пак няма пострадал българин. Милост, Господи! Молим те, българите по целия свят, където и да са, който и континент, моля ти да ги пазиш и да им помагаш. Моля ми ти сега, Душе Святи, и със силата на изцелението да минеш от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Амин. С тая сила да преминеш през нас. Амин. Господи, аз ти благодаря, че бях много зле с очите, сега виждам и без очила. Виждам и с очила, но и без очила. И разбирам, че ти действаш. Сега имам проблем с ушите. Отпуши ушите ни, Господи. И сега те моля, Душе Святи, мини през нашите тела, от темето на главите ни до петите ни, и изцерявай уши. Изцерявай очи. Изцерявай носоглътки. Изцерявай трахеи. Изцерявай бели дробове. Изцерявай стомаси, черва. Панкреаси. Изцерявай жлъчки. Изцерявай черни дробове. Изцерявай, Господи, премахвай болки в бъбреците. Възпаление на бъбреците. Изцерявай простати. Изцерявай генитали. Изцерявай кости и стави. Изцерявай дископатии. Изцерявай премахвай болки в кръста. Изцерявай болки в колената. Изцерявай болки в петите и в краката. Изцерявай кости, стави, жили, мускули, кожи. Изцерявай, Господи, душевни и телесни заболявания. Молим те за атакуваните от лукавия, от магиоснически духове, съсипи делата на магиосниците, върни делата им върху главите им и освободи атакуваните. Моля те, опази домовете на християните. Господи, смили се и за бойка, и за малката бойка, и за големата, и за средната бойка, и цари ги, помилвай ги, благослови ги. Сестра Райна и нейния дом, молим те за сестра Радка, за Фикия, за брат Димитър Количев и семейството му. Алилуя! Слава да бъде на името ти! Молим те за патриарха, българския патриарх, помилвай го, болен е, Господи, цари Берия Мотроп. Смили се на свещеници, пастири, дякони, монаси, всички, които призовават Твоето име. Господи, изливай благодата си и силата си. Благослови семейството на брат Пламен, Нева, дъщерите му, зетовете му, внуците му. Помилвай ги и благослови ги. Господи, слава Тебе! И сега желаем всички заедно да Ти се помолиме
с молитвата, с която Твоя Син, Отче Святи и Праведни, ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Дух Святаго и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, за съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и комуто се поклоняваме, и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнеме. И ако има видения, да бъдат ти изповядани. Благодарим на Бога за Неговата милост, която Той проявява към нас, особено пред тези празнични дни. Онзи ден, когато бях на служба, имаше много хубава служба в Света София. На 10 езика се четеше Евангелието. И по време на службата, понеже Христос вече беше възкръснал, го виждам да предвожда едно огромно множество. Хиляди по хиляди хора не се виждаше края на множеството, но Христос, облечен в бяла дреха дълга, вървеше отпред, крачеше смело. Дай Боже ние да сме в това множество. При първата молитва, когато имахме, ние сега се молихме за Христина, обаче я виждам заобиколена от много кучета, които обаче няма нападат, просто се обиколили и седат и я гледат. Дано обаче да не влязат вътре в нея, да няма турбоза. И благодаря много за това, което тези хора, надявам се християни, които са ни подкрепили по време на празника, понеже Бог казва, който скъдно сее, скъдно ще пожене, но който богато сее, богато и ще пожене. Да благослови Бог техните семейства и им даде сила да се умножат печалбите им и да бъдат дадени за Божието благословение. Амин.
така. За Мирослав виждам един моторист състезател. Отива бързите мотори, за бързите. Бързи състезания. Но той кара бавно. Така че... За Миро. Да. А кой в Германия ли или друг? Да, този в Германия. Да. Аз ако беше друг, щях да кажа. За Тончо, аз го казах, че трябва да вземе решение в църквата или да отиде или в училище. Аз го виждам в един водоем, седи в една лодка и е грабнал две весла, но още не е почнал да гребе. Така. За търсещите съпрузи. Значи виждам, може би към повече от 10 младоженски двойки. Господ ще провисли за младоженци. Да. Само да оправят живота. За страдащите от проблеми с щитовидните жлези, после ще го допълня. За сестра Ани я видим облечена в национална носия, стои на една ливада. Така. Може би ще танцува или няма да танцува, не знам. Не мога да кажа. Национална носия? Да, в национална носия. За слави Бога. Да, за Пантелей. Значи виждам го, че участва в смяна на Карул. Войник, облечен е като войник и сменя Карул. Не е като гвардеец, някаква друга униформа е, но участва в смяна на Карул. И още едно би... Има работа за теб. Тягай се, трябва да си готов, за да станеш на полза. А има и още една, когато се моли за дископатията, го виждам, че е коленичил пред една икона и се моли в църквата. Така на постамента иконата, ти си коленичил и се молиш пред иконата. Ами Господ ти изцелява. За българите в чужбина по целия свят, значи чувам да правят правилните избори. Понеже искат да участват и в избори и тук, и там да бъдат, нали, да живеят там, но да правят правилните избори. Защото понякога изборите им не са правилни, за съжаление. За патриарха. Значи виждам един параход с 4 комина. И той плава леко. Се отделя от брега и плава. Това е за патриарха. След маничко ще видя и за тези, които са с проблеми. Когато това се казва мисла, интронизираха патриарх Максим, аз бях в Александра Невски и Вселенския патриарх Атина Гора каза, това ми направи впечатление, ваше святейщество, за днес Бог ми поставя на кормилото на един кораб, който се казва България. За това как вие сте водите този кораб, ще зависи дали България ще излезе на спасителния брег или ще се разбие в подводните скали. Това го каза тази на кораб. И след че това е било 70
така че и днешния патриарх, ние мислим, че не зависи нищо от патриарха, но помните ли, когато тая пак казва, нищо не разбирате, по-добре е да умре един човек, а не целият народ да загине, и като беше първо свещеник, пророкува, че Исус ще умре за народ. Така че ние той е патриарх, тя може да не го признаваме, но той си е патриарх на момента. И така. А за жените, които страдат от щитовидни жлези, един будилник, който показва 7 часа. Будилник? Будилник, да. С бял циферблат показва 7 часа. И може би трябва да имат режим на 9 денонощен режим, нали, на спане, на почивка, на... и най-важно да не се ядосва. Да не се притесняват и да не се ядосва. Добре, друг има ли някой? Да, то не, ти имаш ли нещо? Ако има, става и да не се притесняват. Едно време ние, не знам дали помни, Пламен, молихме се за Сашка и той каза, Сашка ще прогледне, но ще вижда черно-бяло. У нас бе. И Сашка прогледа. Никой не вярваше в Самоков, че това сляпо момиче прогледа. А той, Бог показа на него, че ще прогледне, ще видя черно-бяло. И аз като дина, почнахме да се молим и тя почна да крещи в църквата. Вика, вижда, вижда през прозорната, един, два, три столове. Вижда столовете по улица. Слава. И след около един, два месеца ли беше, три месеца ли, както си е в църквата, Бранко пена Вома, тя вика. А връзката на брат Бранков е синьо и червено, почна да види. Аз ще обаче чето бело проблем. Кой направи Сашка да прозвете? Кой може да отвори очите на слепите? Господ. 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 Казвам. В началото се молихме за... да, първо. Христос възкресе и така някакво да ни предоставя за четите. Като се молихме за българите в чужбина, не беше в началото, той към края. Но в началото на молитвата сякаш такива много седли с разни, като бладисани, яйца, зайци, такива има много дълги седли. Мара Пашова. Мара Пашова. Да. Едно дърво, което сякаш е като без кистатъки, но се появили някакви цвят, някакъв разцъфнал цвят малко по него. Без киста обаче беше такова. За племенника ти, един катинар, който е не е секретен, а е от тия старите катинари, където с по-обикновен тук се включват, ама като ръждасал някакъв. Да, катинар. Заключен. Е за, като заключен, да. Заключен такова. За сестра ти, една лира такава, много интересна, като лира, може би. На която струна е инструмент. И да пее. Да, нещо такова. И за другите, нали, за, за тебе имаше сякаш някой нещо с една пръчка и едно като вътно нещо пуска, като шарено такова, но пред тебе или какво, не знам. Не беше ясно, сякаш една пръчка и вътно нещо някой пуска така пред теб. Като знаме? Като не знаме, но нещо. Или като въдица. Като въдица. Като въдица. А, като въдица. Като въдица, но с нещо пред. Трябва да лови. Шарено. И, и пак, нали, се помоли за ушите ти, сякаш два пръста така бъркат в уши. Бъркат ми в ушите. Нещо такова. А за... Лечебно. Да.
Да, за брат Тодор също имаше като един учител, който е пред една дъска и нещо показва, говори там ученици. Не знам какво е, за брат Панчо също, сякаш една висока планина такава зелена, която се изкачва по нея, нали, стръмна за семейството му и сякаш просто някаква детска градина, така оградена. Не знам какво е. Еми, трудности, така е той. Този... За него? За него и за съпругата му, сякаш едно кану такова, което гребът в кануто, не знам какво е това, може би някаква трудност, какво е, но до тях наблизо има една яхта такава бяла, не знам към нея ли се тръгнали, какво е, и така. Яхтата е църквата. Амин. Църквата. Кой са сам съдбата? А? За тебе. За двамата. За двамата и за съпругата. За двамата, общо не е. Какво се едно сте в кануто и нали, с такиви гребла и добавят някаква яхта наближо, така бяла, хубава. По-голяма църква, така му се обръща вече. По-голяма църква да стане. Може, кануто е малко и се. Може би аз го разбирам като някаква трудност, през която минават и накрая може би ще се качат, т.е. с двигател там, а не. Да. И така. А не, каното без, ама яхта до него има. А, има. Да. И имаше още едно повече. А, за ночето имаше едно видение, сякаш е с една кърпа на главата, с някаква като раница и скачва планина, с една тояга, така. А, добре това. Който скачва нагоре е добре. Нали? Аз... Аз и Мадрид, Серафима Лекси, попитайте един турист или алпинист, имаш ли усилия? Усещаш ли трудности? Да, добре си. Усещаш ли проблеми труд? Не. Спрял се. Той не се изкачва. Така че, поне християни, които изживяват трудности, имат проблеми и изкачват. Нагоре, полека, в тия проблеми да се научим и да ги оставаме в ръцете на Бога. Друг има ли нещо да кажи, брат? За магиосни си имаше нещо, което... Когато се молиш да ни защити Господ от магиосниците и съответно те да... Един силует на гондола, обаче не е във водата, върху... плочи, такива каменни, като дали е на площад или е върху нещо поставено, в музей или знам ли какво е. Черна гондола, черна, не е голяма, не е тъничка, даже плитичка дори бих казал. Еми, църква на дяло, черна. Да. Нали, това е пак църква на дяло, магиосниците. Обаче не е във водата, може би Господ. Не е във водата, да. Добре, привършвам. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С чадата ви. Слава на Бога. С църквата му на това място. Амин. С църквата на Господ Исус Христос в град София. Амин. В цяла България. Амин. Бъде благословен. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Слава на Бога. Господи, молим те за сестра Красимира, за сестра Мария, Красимира идва между нас, тя се моли за нас, но се страхува да идва на нашите събрания. Също те молиме за сестра Ваня и за братята и сестрите от Болина Ливада,
Ти ме предупреждават, че там ми приготвят капан да ме карат да се боксирам, да се препирам. Кажи ми, открий ми да отида ли на 9 май или да не отивам. Да, открий ми. Да, да. Сън, видение, благодаря ти. Амин. Амин.